Тръгнали са български леваци да развяват триколор параци. Тръгнали са български леваци да развяват триколор параци. И пътва феловата кула, ни биха всички, който както иска. И потай феловата кула, ни биха всички, който както иска. Зума няма тежката дума, нашата система, няма никой вкъщи. Не е наша трансферната сума, стая система, штар-штар дуй. И втори куплет. Кой издуха супа тази група? То е ясно кой е шампион с купа. Кой издуха супа тази група? То е ясно кой е шампион с купа. Тез момчета гладни за милиони, на света не станаха шампиони.